Здравейте, днес играем Игор в гостно капак и ще играем тук да и се върна, когато почваме. Най-вероятно няма да е този мап, защото не ми харесва този мап. Да. Здравейте, избрахме си мап. Ама, гледайте. И се върна, когато почваме. Сигурно, че... Сега, здравейте, върнахме се към почваме на играта. Здравейте. Започваме. Почваме играта. Ой! И сега ще ми падна лаптопа. Само секунда. Го... Просто ще го ставя. Аз ще събирам голд. Добре, аз айрон. Дай да... Колко голд ми трябва да грипам? 10 голд. Червените са за двама. Двама пинк розовите. Двама сините. Събирай 20 голд, добре ли? Добре. За обсидиан. Хорошо. Защото обсидиана много е важно да обградим яйцето с обсидиан. Колко голд? А? 20 ли? Какво? 20 голд ли? 20, да. За 2 обсидиан. Да, ще паузираме, когато вече стане нещо интересно, ще се върна. Така, върнах се, так му събрахме от обсидиан, за да се обградим яйцето. И аз събирам хайрон. Събира айрон да купиш храна. Добре. Наден съм. И ще се върнем, когато тръгнем към средата. Дай на мене купчетата. Добре. Да не умра аз, че лошо стане. Опа, взех един стак, чакай, ето ти. Така, сега той тръгва към средата, аз го пазя. С морков в ръка го пазя. Някой идва ли? Не. В средата има едни, но никой няма да бутне спокойно. Те още едва ли искат да се бием. Що тръгваш настрани? Направо е. Средата е само направо. Направо. Почти стигна. Там вече има някакви хора. Кажи да спра. Някакъв направи Джеронимо. Чакай, още малко, още малко, още малко, още. Идеално. Бързо вземи! Дай ма. 3. Аз ще пада. Е, тук има и ние. Бягай! Умрях! Бягай! Умрях? Бутнаха ма. Да, това беше нашето развитие. Доне, трябва да... А? Доне, вземи всичко. Аз ще направя Джеронимо да вземам диаманти един по един. Направи един чест, който струва 5 диаманта, в 5 голд. Направи един чест. Ще слагаме диаманти там. Аз тук ще обирам. Бързо! 7. Идвай в къщата! Не. 8. И аз ще дойда да шутена. 9. И... 10. Бързо, къщата! Бързо! Блъснах се в храст. И за малко ще направя Джеронимо. Сега купувам 2 ефишенци, 1 кирки. Нали? Да. Без даймонд генератор не е толкова важен. Взех 6 голд, 6 даймонд има. И сега се върна, когато пак стане нещо интересно. Четвърти лева. Здравейте! Макс! Тук му гритнахме диаманта на Макс. Ето ти диамант. И ние сме най-силният отбор за сега, или поне имаме най-много хора. Имаме и диаманти, Блу и Ред имат по един човек. Имаме голям шанс да победим. Затова... Искаш да нападнем? Никой няма нападаме.
Като гледам техния генератор е включен дайманта. Не. Да видим на... на те. Идва! Идва ли? Да. Бързо, взимам злато. Бързо. Трябва ми 20, 30. Ще направя full chain броня. Аз направих. Даймонд. Такова. Някой ни напада бързо. Бу. Махни. Пази. Аз и сега идвам. Трябва да събера малко. Връща се. Обаче се от мене даймонд мечено. Аз имам чейн. Връща се, вижда. Всичко ми е голд. Готово. Всичко ми е голд. Това се връщаш. Лък. Бързо, лък. Аз ще пазя. Лък. Имам 3 даймонд. Лък. Бързо, дай ми. Стрели. Ето. Вземи си диамантите. Стрелите се правят от голд. Готово. Той пък си тръгна. Не стреляй. Няма стреля. Не сте най-силните. Да. Там ще върна по-гад са нещо такова интересно. Това стана по случайност, иначе това нещо е на клип, ама... И това даймонд меч. Ще ми купиш? Да. Добре. И да. Така тук му си купувам броня, която е желязна. Искаш ли броня? Аз ще събирам даймонд. Не. Ей ти една броня. На мен не ми трябва, аз ще се взема. Колкото да си имаш за малко. Докато... да. Да. И сега мислям да разширя като малко дете. Виж, идва. Не. Значи Значи тяхната база е там. Опа! С малко се връщаме. Здравейте! Сега тък му ще ръшваме тези, малко се запасихме с сайта ми. Гледа, някой ще ме цели ли? Чисто е, може да вървиш още. Пада! Ами сега... Дай ме трябва да спира. Остана един червен, това е много добре, ама е много зле. Ето го, той е в средата. Държа окин. И е по-слаб от нас. Какви дрехи има? Чин и... Някой ме цели! Той? И какъв флаг има? Няма. И как цели? Еми там, той е там в средата, аз го видях. Ще купя малко блокове, че да защитя базата. Значи той ме е оцелил. Да, той те оцели. Те ще си играем. Татенцето се ядоса. Стига, в момента снимам. И се върна да снимам. Къде Той може да ме оцели, и аз съм ядосан. Ето. И затова хора тук стана много напредната битка. И не знам кой ще спечели, един се опита да построи път към средата, ние се опнахме още повече. И да. Обзето това е. Спрямо. Така. И так му си купих храна. И се върнем след малко. Тук ще води много напредната битка в момента. Живот или смърт. И аз накрая ще се предам, защото ми стана скучно. Хора, тя е лепна, понеже се ядоса. И ние победихме. И беше много готина игра. Надявам се да ви е харесало. Това ще бъде за този клип и довиждане.